Miau, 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 You don't get it again. Okay. Eat. Don't get it. Eat. Don't get it. Eat some food. Let's go. But. Не разбрах играта. Отиваме на друга игра. Това е много странно. Окей, нека. То когато си отворя устата, ми става така. What? Нека да продължаваме нататък. Окей, хайде. Бок. Yes. Но имам и друго нещо. Бок. Не обърках! Хайде от начало. Начин. Бок и бок. Хайде на друга игра. Да ми онгър. Онгър. Да ми от Да ми онгър. Онгър. Нека да продължаваме нататък. Та-та-та-та-тара. Хайде да продължаваме. Хайде с кола. Не. Бим, бом. Чао. Шикувам се. От мен чао.